Християнски център в Прелом е независима протестантска църква. Първоначално известна под името Истина от Сион, църквата е основана през месец май 1990 г. от Георги Бакалов. Той заедно с група приятели приема християнската вяра малко преди падането на комунистическия режим в България. В началото Георги събира новоповярвалите християни в дома си. Броят им непрекъснато нараства чрез поделяне на Евангелията по улиците и площадите на София, на близки и приятели, познати и непознати. През 1988 година трябваше да отбия военната си служба като хорист към ансамбъл на строителните войски в град София. Не знаех по това време, че Бог има план за мен да го срещна там и това напълно да промени курса на моя живот. През есента на 1989 година, в разговор с един от войниците, Георги Бакалов, говорихме за темите на човешкия живот, човешкия произход и Бога. И той ми зададе един въпрос, който много ме впечатли. Знаеш ли, че Бог е истинска и реална личност и че ти можеш да го познаваш? Как бих могъл сега без тебе да бъда нов човек, добър и свят? В началото на 90-та година се запознах с едни хора, които по това време бяха войници. И както са ме питали, ти къде повярва? Аз повярвах в казармата всъщност. Там се събирахме, така започна църквата, имаше едно игрище, на което се събирахме, говорихме, имаше една горичка близо до казармата, в която се молехме. Беше много странно, защото през тази горичка минаха най-различни хора. Ние бяхме на колене, седяхме, молехме се, пеехме. Аз знаех, че са донесли Библии тайно в казармата и отидах и започнах също да чета. Така един ден сам на колене вкъщи призовах Бога, ако истински и реален, да ми се открие и аз ще го следвам. И не след дълго се събра група около 30 души и така всъщност се образува нашата църква в свидетелство, молитва и мощна хвала към Бог. В началото на създаването на църквата никой от нас не си задаваше въпроса какво след това или какво следващата седмица, понеже всички бяха опиянени, включително аз, от това новооткрито нещо, общение в името на Исус Христос. И това беше нещо, което беше нечувано, неусещано, непреживявано. Така през месец май 1990 година стартират първите събрания на църквата в сградата на читалището на улица Парчевич. В цялата страна имаше тая атмосфера на усещане за промяна. А ние като млади хора основно бяхме убедени, че бяхме вече намерили това, което би трябвало всеки да търси, а именно реалността на Бог. През пролета на 1991 година църквата се премества в залата на Университета по архитектура, строителство и геодезия на булевард Христо Смирненски. Тогава зала Вияз. Църквата нараства до 400 членове и близо още толкова посетители. Но ние не бяха пълни с развълнуваност. Всички бяха много развълнувани. Всяка служба беше наистина осезателно. Всичко беше много осезателно. През пролетта на 1992 година църквата е съорганизатор на Небесна експлозия – мащабно евангелизационно събитие на стадион Васил Левски. Присъстват над 40 000 души, голяма част от които изповядват Христос за свой Спасител. През 1992 година към Истина от Сион се присъединява църква Слово на живот. В периода 1993-1994 година църквата функционира под това име и работи в близко сътрудничество с Библейски център Слово на живот от Швеция. През лятото на 1993 година църквата се премества в бившата спортна зала на булевард Сливница. И нека да видим, че Бог може да направи пустинята да разцъфтява, както обещал на Израел, и включително и една зала да разцъфти и да бъде нещо абсолютно ново и напълно пълно с живот, чистота. Когато святи хора влезат, светостта на Бога идва. Нека да хвърлим един поглед заедно с тебе на развалините, които е представлявала тая зала преди живата църква да дойде.
Посещаемостта на неделните служби достига до 1000 души. От септември 1993 до май 1994 година църквата провежда 9-месечно библейско училище Слово на живот, което става обект на медийно внимание от първия ден, в който отваря врати, до последния, когато чрез постановление на главния прокурор Нестор Несторов, зала Сливница е сложена под 24-часово полицейско наблюдение. В резултат на неправомерните действия на държавата, църквата е принудена да напусне залата и така се поставя началото на 4-годишен период на гонение, провеждано от правителствата на Жан Виденов и Любен Беров. Във вторник сутринта подполковник Бадънков ми информира, че има прокурорско постановление, с което се ограничава достъпа ни до зала Сливница. И са възраженията на специалните служби срещу вас, знаете ли? Защото са бълшевики. Повечето от тях са бълшевики, се обслужват режима на Беров, който е комунистически. Не, това е истинското обяснение, което не беше позволено преди 89-та, сега също не е позволено. Преди 89-та година православните бяха гонени, католиците бяха гонени, протестантите бяха гонени. Сега, след 89-та, православните не са гонени, католиците не са гонени, някои протестанти пак са гонени. От 1993 до края на 1997 година църквата преживява огромна опозиция от реакционно настроени хора на правителствено ниво и медиите, но устоява успешно на опитите да бъде елиминирано нейното съществуване. Спомням си службата, когато беше обявено маршът на вярата за Исус. На тази служба пастор Георги тогава сподели, че усеща и разбира сериозността на цялата ситуация и на това, което ни предстои, но е решен в сърцето си да направи това, което Бог го води, дори с цената на това да не види детето, което предстоеше да му се роди. От очите на целия български народ ние сме готови да заявим: ние обичаме всички хора в България, независимо от техния пол, възраст, етническа принадлежност и религиозни убеждения. Над 5500 подписа просто в България. За последен път казвам, ще получим документите за разследване. Точно така. Какво ще бъде нашето заключение? Това вие няма да чуете. Интелигентната българска младеж, аз държа да кажа, че нашата българска младеж е далеч по-интелигентна от някои други, които идват да ни проповядват. Смятате ли България в момента не се нуждае от евангелизиране? Смятате ли, че нямаме нужда от Божието Слово, когато 144 000 аборта се извършват всяка година? Всеки пети престъпник е малолетен. Над 100 000 криминални убийства. Това не е християнска нация. Тя има нужда от Исус! С промените, извършени в Закона за лицата и семейството, църквата се оказва в нелегалност. През този период вярващите се събират на групи по домовете, по горите и поляните в покрайнините на град София и тайно в различни помещения. Спомням си толкова ясно, сякаш беше вчера, времето, когато дойдох в църква, и това беше в един драматичен период за църквата, когато тя се оказва в нелегалност. И службите, буквално моята първа служба там беше в гората. Но съвпадна с един изключителен период на търсене в моя живот, в който просто имах глад за Бога, имах определени питания, търсения, и до ден днешен аз мога да си спомня посланието на тая църква, посланието на службата, която беше за вярност и за посвещение. Един от незабравимите спомени от времето на гонението беше моето първо проповядване за църква Прелом. По това време се събирахме на полянките около местността към баните и поради факта, че всеки момент може да се появи полиция или телевизията, имахме няколко човека от църквата, които бяха един вид дежурни с мобилните телефони, близо до околовръстното. Така че ние събрали сме се на полянката, разпънахме уредбите и аз след като се бях готвил цяла вечер да проповядам, тъкмо започнахме и може би 20 минути след началото на проповедта се обадиха по телефоните и казаха: идва телевизията с полицията
и ние за светкавично време прибрахме апаратурите, всичко се разпръсна и както беше оговорената стратегия, всеки отиваше на малки групички, се разпръсвахме и имитирахме обикновен пикник. Аз ти казвам, Исус не каза, че ще искаме нещо от Отца на небето. На небето няма какво да искаме от Отца. Каза там на небето всичко е Твое. Но сега тук на земята Исус каза, каквото и да поискате в името на Исус. Каквото и да поискате от Отец. Ако вярвате, ще ви се сбъдне. А сега, тук на тази земя. На 20 юли 1995 година полицията извърши внезапен обиск и претърсване в моя дом, като бяха иззети над 230 християнски книги, аудио и видеокасети и списания с християнска тематика. Спомням си, че при вечер на вратата се позвъни продължително и настойчиво. Аз попитах кой е и на въпроса ми отговори мъжки глас. Полиция, отворете. Отворих, бях много изненадана, защото на площадката пред апартамента ми и на стълбищата видях около 10 цивилни мъже, между които няколко полицаи в униформа. Представилия ми се за следовател от Софийска дирекция на вътрешните работи, подполковник Янев, ми подаде прокурорска заповед, подписана от прокурор Блажев, в която се казваше, че в моя дом трябва да бъде извършен обиск, претърсване и изземване на книги и вещи, защото полицията разполагала със сведения, че в последно време в моя дом са се събирали регулярно групи от вярващи с цел религиозна дейност, което всъщност според полицията било извън закона. Видях прокурорската заповед, но едва по-късно установих, че на мястото, в което трябваше да бъде цитирано на делото, заведено срещу мен, или делото, по което иззетите вещи и книги щяха да послужат като доказателство, беше празно. Това беше така, защото всъщност де-факто нямаше заведено дело. Само след по-малко от 2 месеца полицейски екип от Софийска дирекция на вътрешните работи извърши същия акт на нахлуване в дома на друга жена от църквата, също самотна майка. Беше много неравна битка. Нали, държавата с цялата нейна пропагандна система и машина, и от друга страна ние. Тогава нямаше интернет, нямаше блогове, така че беше малко като... чувстваше човек като на разстрел поставен, а не на престрелка. Нямаше престрелка, имаше разстрел. И оцеляхме. И мисля, че научихме смисъла на идеята за прошка. Затова да простим на хора, които съвсем умишлено и съзнателно, и целенасочено искаха да ни унищожат чрез този тормоз. И успяха по много начини да създадат стереотипи за мен, за нас, за служението ни, които и до ден днешен продължават да са някъде там като отровна утайка в подсъзнанието на хората. Но аз мисля, че Бог е по-голям от всичко това и по някакъв начин в правилния момент той знае какво да направи с тея клевети. След отправени заплахи за живота им, през 1995 година пастор Георги Бакалов заедно с семейството си заминава за САЩ, където престояват в продължение на 1 година. Там те се свързват с апостол Джон Екърт, водач на църква Крусейдърс от Чикаго. Той изиграва важна роля за разпознаване на апостолския дар в Георги Бакалов и прохождането на църквата в апостолско измерение. През 1996 година семейство Бакалови се завръщат в България и така започва възстановяването на служението. Църквата приема името Християнски център Прелом и поема курс на самостоятелно развитие, несвързано с движението Слово на живот. Едно от много важните ключови развития на църква Прелом беше приемането на посланието за възстановяване на апостолското служение. И това беше огромна стъпка на вяра.
която, разбира се, много хора интерпретираха по грешен начин. Но това винаги се случва с всяко ново нещо. И ние трябва да не се срамуваме от това, което Святия Дух говори на църквата. А това, което Святия Дух говори на църквата по цял свят, беше именно, че възстановяването на църквата като еклесия, като това, което Исус дойде да роди и да изгради на земята, няма да стане без възстановяването на 5 дара на служение, описани в Ефесяни 4.11. И вярвам, че църквата ни е била един от тия гласове и платформа за поучението относно възстановяването на 5-кратното служение, включително служението, помазанието и призива на апостола. След 10-20 години всички тия неща ще бъдат нормални. Както днес е нормално да има пастори, така ще бъде нормално да има много апостоли. Но ние трябваше да заложим на нещо, което тогава беше странно и може би шокиращо, не знам. Нещо, което Святи Дух възстановява в църквата. И той възстановява именно офиса и служението на апостола с цел възстановяването на църквата в пълнотата, която Христос има за нея. И в този смисъл Бог ни употреби като пионерски глас, като глас и платформа за поучение, което днес се радвам да го кажа, че се възприема от много повече хора в България, в Европа, в света. И това е част от възстановяването на църквата. Така че в това отношение сме били катализатор за църквата и за нейното движение напред. След приемането на новия закон за вероизповеданията, през месец юли 2004 година, Християнски център Прелом, заедно с апостолските центрове Живот в слава от Стара Загора и Правда, мир и радост Святия Дух от град Бургас, регистрират вероизповеданието Апостолска реформирана църква с обединяващ апостол Георги Бакалов. Чрез организирането на различни международни конференции за вярващи, семинари, евангелизационни кампании, мисии и образователни институти, църквата, съставлявана от обикновени хора с необикновена вяра, е била и остава един от ключовите центрове за разпространение на Христовото послание в България. През последните 10 години специално едно от емблематичните неща беше Стратегия 24, чрез която бяха достигнати над 100 църкви в страната от различни деноминации, от различни вероизповедания и по този начин успяхме да установим взаимоотношения, за да може заедно да градим Божието царство в страната. Днес Християнски център Прелом е динамично развиваща се църква, ръководена от второ поколение лидери, начело с пастор Калоян Кордоманов. Аз се да живея в София 1998 година, но всъщност аз съм свързан с църква Прелом още от самото ми повярване. Малко известен факт е, че аз първата църква, която посетих в София, след като повярвах през 1991 година, беше църква Истина от Сион. Разбира се, по-късно, от 2002 година, когато апостол Георги ни покани да станем част от служението. Това беше много интересен период, защото той се падна точно тогава, когато апостол Георги се премества да живее в Америка. И пастор Емил Старешевски пое лидерството на църквата. Беше интересен, понеже това беше началото на подготовка на църквата, подготовка на едно ново поколение лидери, които да се издигне в дома. Да се издигне второ поколение лидерство е абсолютно ключово за всяка църква. Така че аз се гордея с това, че църквата ни направи тая крачка. И усещането е чудесно. Да знаем, че основата е била положена и сега на тая основа можем да градиме. Да градиме всеки да изпълни неговата роля и неговата част, неговата функция. Така че аз съм изключително удовлетворен от това да видя второ поколение лидерство и трето поколение лидери да се издигат в църквата и вярвам, че и с това нещо сме пример. Напоследък по особен начин се включват и младите хора, тинейджерите. Имахме възможност неколкократно да пътуваме до различни църкви в Монтана, в Луковит, в Скопие, Сърбия, където по мощен начин Бог използваше нашите тинейджери. Беше невероятно да видим как хората са докоснати от това, с какъв огън, с каква страст и какво желание младите хора се молят, ходатайстват, служат на другите. Спомням си
в началото, като бях малък и нашите, нали, ме мъкнаха на сила да ходя. И аз бях много възмутен. Но после с времето започнах да пораствам и достигнах възраст, в която сам исках да имам взаимоотношения с прелом. Виждах хората вътре, бяха различни, просто исках да съм като тях. През годините, може би нещо, което най-много ме е впечатлило и най-голям отпечатък е оставило в живота ми, е да видя как под лидерството на апостол Георги Бакалов цяло едно поколение той ни даде примери и научи как да обичаме Исус. За първи път посетих църквата преди 3 години. Освен като лично духовно семейство, най-вече възприемам Прелом като апостолски център. Вярвах и хванах тая идея за това, че Прелом ще изпраща наистина служители из целия свят. През последните 20 години на служение, основният акцент на този духовен дом винаги е била визията за реформация на църквата и трансформация на обществото чрез посланието и ценностите на Исус Христос. Ние трябва да разберем, че Бог е Бог на поколенията. И едно от най-важните неща, които разбрахме за себе си, които аз разбрах и научих през последните 20 години, беше това, че ние не можем, че нашата есхатология не може да бъде диспенсационна. Ние не можем да живееме в тия грешни богословски схващания, очаквайки антихрист някакъв си да се появи всеки момент зад ъгъла и да се обезмисли всичко, което прави. Това е грешна богословска концепция. Личността антихрист не е спомената дори в Библията. Библията говори за духа на антихрист, но не и за някаква личност, която, видите ли, ще появи всеки момент и ще направи ту или оно, или може би Брюксел, или може би кой знае откъде ще се появи. Тая парализираща грешна богословска концепция, ако се отмахне от пътя, тогава можем да мислим за второ, трето, четвърто поколение. Както апостол Павел говори на своя ученик Тимотей, му казва това, което си видял в мене, във 2 Тимотей 2.2 казва това, което си видял в мене, предай на верни хора, които са способни да научат други. Значи има апостол Павел, Тимотей, верни човеци, които учат други. Това са реално 4 поколения. Така че аз мисля за 3 поколения напред и мисля, че можем да бъдем да продължаваме да бъдем дом на реформация, понеже винаги ще има нещо за реформация. Реформацията сама по себе си е динамика, която принадлежи на Исус. Исус дойде като реформатор. Той не дойде само като пастир, не дойде само като изцелител и дори ще каже следното нещо. Не дойде само като изкупител. Ние знаем, че най-важното нещо беше кръста и спасението на човечеството от греха, но Исус дойде като реформатор. Другото голямо нещо, освен смъртта на кръста и възкресението, беше факта, че Христос като реформатор посочи към стария храм и каза: съборете този храм, аз идвам да възстановя, да издигна по-добър. И това е революционно, феноменално. Така че имаме тепърва много неща за събарене. И Църква Прелом ще бъде глас, който да посочи към старите дисфункционални, грешни неща и да каже: съборете това, второ, трето, четвърто, за да може да се издигне нещо по-добро. Така че от една страна, следващите 20 години ще продължим да събаряме неща и да посочваме неща за събарене и трябва да продължим да изграждаме модели, образци, работещи модели, образци, да демонстрираме по-доброто нещо, което Христос ни показва, образците, които Христос ни показва. И така това е смисъла на Църква Прелом, да демонстрира превъзходството на небесните образци, на модели от небето, които Бог дава на земята с цел разширяване на Неговото царство. Така че реформацията на църквата ще доведе до трансформация в обществото, което ние проходиме в тези динамики като еклесия, като църква, тогава можем да имаме този ефект в обществото. И ние ще видим това. Аз вярвам, че ще успеем, понеже имаме поколенията, мислиме за поколенията, изграждаме следващите поколения и също така сме верни в това, което Бог е дал на нас, да изпълним нашия призив и нашата мисия. За мен е огромно удоволствие и привилегия да съм част от Прелом. Това е моята любима църква и аз се гордея с нея. Тя винаги ще бъде моя дом. Знаете ли, миналото е важно, понеже то ни дава отправна точка към бъдещето. И докато мислех за бъдещето на Църква Прелом, понеже бъдещето ме вълнува, това е много ключово, понеже ние отиваме натам. Ние знаем какво е миналото, знаем какво е настоящето, но искаме да се придвижим към бъдещето. И Бог ми даде един стих от Матей 13 глава 31 стих. Бих искал да го споделя с вас. И друга притча им даде.
казвайки, става въпрос Исус, небесното царство прилича на синапово зърно, което човек взе да го пося на нивата си, което наистина е по-малко от всички семена. Всичко започва с едно семе, което е по-малко от всички други семена. И то бива посято. Но после продължава притчата, но когато порасне, е по-голямо от злаковете и става дърво. Но когато порасне, църква Прелом. Ние бяхме посяти от Господа преди 20 години, като малко семе. И през тези години ние сме растяли се превърне в дърво, което иска да има силни корни, но също да има силни клони, които гледат към бъдещето. Как виждам Прелом? Продължавам да виждам Прелом като силен апостолски център. Продължавам да виждам християнски център Прелом като църква, която е поставена в обществото, като църква, която издига Исус Христос, която привлича различни хора от различни поколения, от различни среди, с различен статус. Хора, които ще бъдат привлечени от Исус Христос. Виждам църква Прелом, която ще има най-различни поколения в нея. Тинейджери, средна възраст, възрастни хора с побелели коси. Виждам хора, които хвалят Исус Христос всеки ден. Виждам хора, които се събират заедно и прокламират Исус Христос. Виждам хора, които мечтаят да видят нацията променена, които мечтаят да видят света променено около себе си. Хора, които запазят гените, които са положени в този дом, на пробив, на хвала, на молитва и на свидетелстване на великото поръчение на Господ Исус Христос, докато Той се върне на земята. Надявам се това да е вдъхновяващо за вас, понеже ние продължаваме напред. Бъдете благословени!